Западно Дел Перо. Скачат на Популер Стрит. Не, о, не. Ето ги. Какви са тия часове? Слагаме спайкове, колежки. Незабавно спрете. Ще бъдете наказани. Yes! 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 Ето, пичове, днес ще видите как успяхме да заловим поредните кучинове. Дами и господа, приятно гледане. 10-23-4-9 час. 10 четворка. Колежки, кой ти е любимия код? Ами мене? 96. Или 69. 96. Вау! Чакай, Нещо от зле с математиката, май. не. Ле. Колежки. Слушайте малко, What? Готови сме втори? Давайте, залайте, айде бързо, газ. 4-9-6, готови сме. Айде газ, бе. Ние сме родени готови с вас, господин Синя. Айде. Ние сме готови, ма. Дали ще ги хванем въпроса? Аз мисля, че ще ги хванем. Мале 50к има заложени вече на да. Никакъв шанс. Надали са 50к. О, майко ми е локин. Вярвам в теб, че Уинга. Айде. $60к. Аре, пичове. Няма да ви... Undertaker пермабан. Добре, стабилизира. Стабилизирай, да. Ей, ще ви се не знае, бе. Ще ви се не знае на вас двамата, бе. Стига, бе, човек. Страхотно. Движаме се южно. Само южно продължаваме, кросваме десен прем по Сан Андреас, западно. Ляв южно. Гинга Стрит, южно. Ляв северно по Омино. Не, вие си правите майта шак с мен направо. Не. Ей, още някой ако пусне FBI Open Up, направо. FBI Open Up! Източно по Дорсет Драйв. Спамбел! Пентакил, о май гад! FBI Open Up! Колко пъти? Майко! Искате ли да поддържаме 10-20 колега One Rider или не? FBI Open Up! Стига бе! Когато съдържа ще ви кажа. 10-4. Нищо не разбрах, ама 10-4. Пичове, трябва да се фокусирам, бати, имаме толкова много заложени точки, ще ги фанем. И аз трябва да се фокусирам. Някой беше мой починен, Fucking че shit. да се този при него. Да видя как се справя като полицай. Райдър, колегата, опасен е той. Опасен е. Спамово. Не. Който спамово, значи обратен. Това е неговия автомобил. Неговия автомобил е... Господин Саря, но аз също ще успея да го взема утре. Мале. Какво?
Коминга, от днес зависи дали утре ще вземеш неговия автомобил. От днес ли? Еми, ето наблюдавам твоята работа, мога да докладвам пред шефа. Уф, как майко. си справил. Да. Много ще съм ви благодарен, господин съдия. Ти не бързи. Дори не гледам чата. Да не се справиш. Охо! Леле. Сър Дейвис Авеню, наистина ще съм ви много благодарен. За какво? На сър Дейвис, ако ме похвали на шефовете, че добре шофирам. За обиколи за потенциално покачване на Девтора. 10-4, да. Намаля. Имаме прекачване на червен. Минавам. На шофьора. На къде тръгва? Прекачва се в доловрат автомобил. 10-4. Северно. Седни си на газа. Тихо бе, чат! Елен Пюс Черед. Колежка, гледай на къде. О, не. Ето ги. Какви са тия числове? Минус 20 до 0, what? С тиксусата. What the fuck? Тренаж до 20. Fucking shit. Движим се източно, кой клип с командма. Предай се, куче, сине! Брейк, чувалинга ти, кой имаш? Какво имам? Какво гониш? Аз гоня сивото футо с още един колега. Не, а Султана? Султана го нямам. 10-4 ми, 10-20 чувай много. Казино. Топа, колегата, аз съм зад него. Локин, бате, стига сте, бе, троли, не мога да се фокусирам, бе. Трябва да влеза в хито дела чат. Слайдва. Седни си на газа. О, не. Може би. Елен О, Пюс не. Черед. Екс-50. Седен наистина ГЗА, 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 Седни си на газа, седен леписка. наистина ГЗА, седен. Седни си на газа. Окей, alright. Let's make it happen. Аре, бело. Let's go. Щом така ще играем. Сега се фокусирам. Западно, Елджин. 10-9? Паниш западно. Сериозно имам 10-9. Какъв шанс? Power 3, южно. 10-9? Power 3. 10-4. Най-неловкото ми 10-9 евър. Вау! Що спира така, бе? Леко 10-50. Стар. Господине! То знам какво ще прави тук. Не, няма да го прави. Северно. Седни си на газа. Майко Лупака мила! долна черта 17 Черед. Екс-50. No way, man. 0131. Какво означава това? Скокчето. На Офранса замира. 50. Йо, спрете! Ако на Сан Андреас. Предайте се, господа! Спрете автомобила! Незабавно спрете! Ще бъдете наказани! Охо, дрифти! Да. Действаме вие сега! Обещавам ви! Какъв е коро, колеги? Зелено. 10-4. Само още 1-2 минути, ако нищо направи, имаме на жълто. Седни си на газа. 10-4. Shit, man. Лупака долна черта 70 Любака Черед. сега, бате! Екс-50. Майко! 496 496 496 496 496 496 496 496 496 Ох, чакайте малко. 496 496 496
Седни си на газа. Телите сме. Елемпиус Черед. X50. Стига, бе, Елемпиуска, стига, бе! 496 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 496. Ох, колко съм фокусиран наистина, толкова никога не съм бил през живота ми, дори на матурата и по математика, човек. Майко. И ляв. Куче сире, спри колата, куче сире! Европа база. Чат, видя, че някой пише как аз каза сървър, напишете му на печата да си знае. Европа база. Най-добрият сървър, батенце. Ляво, западно. Дорсет. Извинявам се. Случва се. Айде, Фрея, на всеки се случва. Какъв е шансът точно след като с чата спре да ме троли да се блъсна, между другото? Южно. Много ляво, Дорсет южно. Ух. Майко, шара ги убие, човек. Не мога да ги разбера какво правят. Диваме кода. Айде, дигаме. 10-4. Искат прекачване да направят. Търси Тук ще има някой. нещо. Аз Куче не си, спира, не. не мога да направи питки, Ох. тека спира. Да. Няма проблем, колега Тебър. Потенциално прекачване, евентуално долу на Делперо. Абе, не, трудно склад без сте тролли, бе. Пише го заглавието, между другото. Защо никой никога не гледа заглавието? Ще има прекачване. И постоянно на всеки един мой тикток пиша хаштаг търса. И пак ми спамят как се казва. О, долу. Само. Как така? Може да му е станало лошо. И места на лошо на другите. Възможно. Да, аз видях двама да са. Ми се струва. Двама бяха, да. Да, бях със сигурност. Да. Сега двама ли са? Или наистина е само един? Може да му е станало лошо. Може Абе- от това каране. Благодаря господин Чарлз Дейвис. Спирай, кучине! Ба, тия се въртят кръг буквално, какво правят? Ще мина паралелно отдолу аз тука. Дръжте се, колеги! Браво на мене, бе, че съм добър! Тук са към червен. Добре, по гуми сме. Оттам прави ляв, пред червен точно. Потенциален ексклюз към червен. Тук негативно. няма... Успешен пит А. от колегата. Да има прекачване? Няма прекачване отдолу. Няма, да. Продължават към Паламино. Позитивно лицето спира прекачване, Не, няма. Да чака приятеля си? Възможно е. Западно пак спират. Слиза... Едно лице. На Делперо отдолу излиза. 4 тук съм аз. Имаме го. Посрещаме го. Фрея, карай, колежка, си много добър шор. Куче, не спирай! Куче, не спирай! Лицете не виждам! Ръцете направо, ей! Братко, предполагам, че си чернокош. Моля те, не съм ти и брат. Сдигнати ръце, бием тейзъра. Предупреждам, бием! Тейзър! Няма прошка! Арестува сте, господине! Боже господи! Подяволите! Ръцете! Бързо, колежке! Успя да се прикачи, да. Тръгваме по него източно Делперо. Ето вие шифрея. Държа си на думата. Давай сега, докажи се. Ти си вече се потрошил колата. Няма значение. Продължава само източно Делперо, колеги. Грешна лед за движение най-ляво. Преминава най-дясно в правилната. Дадох по шанс, пичове. Източно Делперо. Продължаваме вече южно. Към Елижен Филд ще имаме. Корът на автомобил е жълт. Южно, Делперо. Взимаме разклона за Олимпик Фрийуей, ще се измени посоката на запад. Западно, Олимпик Фрийуей. Западно Олимпик, Мюрина в най-лявата грешна лента, на срещу движение само Западно Олимпик.
Западно Олимпик. Айде, Фрея, давай, можеш. Само Западно Олимпик. Така, взимаме разклона за Лепуерта Фрилуей, ще се измени на север. Опа! Да. Леко 1050. Мобилни са северно Лепуерта Фрилуей. Сори, поема правна лента на движението, излизаме на червен. Минаваме червен, продължаваме сам север. Няма прекачване, продължаваме към Палмино. Чарлз Дейвис, какво е мнението, господин съдя? Продължаваме на Делперо. Остава Георгиев. Минаваме на Делперо, вече. Еми, съжалявам да Биерски. О, благодаря ви. Там минаваме грешно на негативно, продължаваме правна лента на движението, запад към Шарен. Ще ги фанем, бе? Остава само по Делперо, долната страна, влизаме в Не е тунела. закачила един път автомобила. Тунелите сме всеки един А, момент зад тунелите. Ако направим събгол, ще правим ли 12-ка? Оставаме западно. Ами- Към бензинката. По принцип няма такива планове, но 20, която е ако го направим, може. на бензинката. Оттам правят... Може, защото аз имам много неща, които искам да стримам, освен роплея. FIFA, страшни игри, IRL. Който ми пуска ОВУ, не е добре с главата. Негативно, колега. Трябва тук, ако видиш удобен момент, колежке, и чувстваш, че е безопасно, действай го спит маневра. Не мога да си има. Да, ако успееш. Защото се е видяло, ще правим около сетско пътешествие тук. Иска да ни свържи горилото. Много долу атака. Минаваме Чумаш, минаваме банката, продължаваме само север. Охо, заваля. Ужас. Айде на лодката. I'm Storm, кучесине, I'm Storm. Сега да видим колежката дали се справи. Айде, Ужас. да видим. Мале. Не знам за колежката, ама... някой друг трябва да се справи. Да. О, тръгва към града обратно, че кучесин. Така да се отдържа. Да. Ако го имаш, Алан, Вляво. Май не са му добри гумите на престъпник. Мале, колегата. 10-50. Ако не можете да откриете сървъра, удивителна такова сървър, просто влизате в Дискорда, влизате в сайта на Дискорда, сайта на сървъра де и си пускате кандидатура. И така. Колко човека има? 127. Няма да забравя началото, като имаше 220 човека. Беше баси лудница тогава. Беше мазаляк. Макар че не беше нещо натоварено или нещо такова, може би лагваше на моменти. Какво хапвам? Ягоди. Беше. Когато бях малък, наричах ягодите ябоди. Ябоди. С Б. И спорих даже така се наричат. То само по магистрали ли ще карам? Чонга, Да. как върви бременността на госпожите? Мале, господин съдя, вие да ме питате такова нещо, от аз не съм го очаквал. Мале! Не се ли грижиш за нея? Не знам какви си ми взаимоотношения. Еми, трябва да се чуем с нея, да видим. За да чакате дете от някого, би трябвало да се грижите за нея. Да. Отскачате Ще- ли берете а- по време до магазин? Не отскача, защото те живеем заедно и не знам как съм я забременил тази госпожица. Той дори не помни, бе, господин Сари. Бата пак ми се пребасни с дивите. Да, Да не си ходил в болница да дарваш твоите мъжки черти. Я повторете? Да съм сигурен това, което чух. Щом не знаете как сте забременил, това ме навежда само на една мисъл. Че е харесала вашето досие на една бланка. Това е минаемо. Браво. Господин съдя, айде моля ви се, ако искате... Придържайте се към делата си, не се бъркайте в личните ми отношения, защото е много тежко положението. Аз предлагам, ако направи ютър, да активираме спайкове. Оф, то много ме изнервя. Какво ми кара само по магистралата?
Стоп, Даваме може да още кара. 2 минути, ако продължава да карат само напред, слушаме спайкове. Ще ми излъжи горивото. И 2 минути, колега. Бутаме. Ще бутате, да. Да, маче попада. Добре, дайте да мина втори, вие може да зареждате и почват. Кое го има на стрим, Павка? Кое го има на стрим? О, те първи пушат. Колега, дръж дясно. Аз колегата, който Айде, пуши, Райдър. не мога да мина, бе, човек. Какво се случва? Е, нормално. Човек е много тъпа кола, да знаеш. Моля! Я съобразявай, бе. И аз се съобразя как ми говориш. Човек. Да. Ти си Да. по-висок ранг от него. Разбира се. Айде, после 2 кафенци, моите момиче. Ще иска ти се, ама няма как. Фрея, отнася се за малко, дръж положението под контрол. Държи, няма се... Чат, звънят ми, чат. Оф, бей тъсната. Ето е моята скромна община. Ако нямате горило да виете надясно зареждате, тя ще го поема. 10-4 може. Ще ви кажем. 10-4. Добре, този наистина... Само северно, Имам южно. чувство, че не знае той какво прави. Продължаваме, минаваме главен северно пюб от болница. Минаваме болницата, продължаваме по метеор север. Намаля. Десен направиха на Спаниш, оттам ще продължат десен южно, вече по Елджен. Неуспешно. Челен скок на Не Делферо. мога да повярвам, той направи за бой. Негативно, но се прекачват към Делферо. Мале, Фрея, бях унесен, ама това вече го видях. Никакъв хит юнит за тебе. Няма никой. Тук сме, боксали сме го. Ей, можеш да го фанеш. Алан може да захожда за спайкове. Ще много време Знае ги... какво иска да прави. Анто не можеш ли? От досадни. Детето е на Фрея, моля, какви работи пишете, бе? Зад вас сме, няма нужда да... И Моника Белучи! Давайте 10-20 за Талан. Давай. Чоинга. Какво? 20. Южно се движим успешен пит, Ютър, северно вече минаваме. Ютърн отново, южно, идваме към тебе, южно. А не идваме към тебе, южно сме. Южно, качваме се на Лас Лагунас. И продължаваме южно към червен. Така, само южно продължаваме. Лас Лагунас, успешен пит. Ей, баси пита. Десен по Сан Андреас, запад. Минаваме червен. Минаваме покрай бял, западно Сан Андреас. Това е лошо. 10-4, да. Ляв направиха тук изток. Веспучи изток. Източно Веспучи. Десен. Негативно. Източно Веспучи. Източно Веспучи. Само изток Веспучи. Боливард. Минаваме спрямо MRPD сградата, качваме се веднага на моста и продължаваме само изток Веспучи. Кросваме Популяр Стрит и продължаваме само изток Веспучи, отиваме към Рачо Булевард, Миро Парк. Много тежко, 1050 долара на магистралата. What? Нямат гуми. 10-4. Слизат пеша. Колешке, Да. колешке, къде сме? По магистралата. На къде сте? Краде кола. Къде караш, бе, Фрея? Майко, Моника, не си добре. Каква Моника, бе? Надясно. Хайде, бе, къде? Къде? О, те крадат кола? Ето бялата кола пред вас. Бялата кола. Чалинга. Бялата кола. Да, бе, виждам я. Не, брат. Прекачата бял автомобил отново. 10-4. Активираме спайкове. Те вече тежките питове спайкове, които се... Как да ги лащаме тия вече? Пригониме толкова време. От магазин май беше. Айде, Фрея, дай. Нямаше. Оттам трима вътре. Какво да ти
Ти си човека, сега или никога? Чак сега само един. Мале, май ме е много лошо. Двама са колега. Тука. Двама са в папеля. Детето, което беше отвели автомобил, слезе он фолт, след това е взел автомобил и пак се прекачи. Добър пит. Тука, там, колежки. Защо спираш? Ми колегата изхвърчани, виждаш? Господин Саря, какво става, бе? Човек, да се Моля правиш ви коланите. Мале, заради вас ги изтървахме тук, що господин Саря. Да си оправиш коланите. Не, аз съм ви виновен на вас. Ох, мамо. Пак ли? Какво става тая гонка, бе? Добра идея. Са на 30 източно е. Виж, ще кача. Браво, колежки. Тебе съм. Тук можеш да сниш долу. Ясно. Да. Ще минем паралелно за всеки случай. Зенката сме на Оранчо, там намалят. Успешен пит. Да, може би иска това. Да видим. Леко бензин станция. Запушване. 10-4, тук сме. Така, запушиха. Айде, колежки, ние сме. Правят десен. Оранчо. Имаме ги, да. Гори го имаме ли? Не. Ще ви дам 10-20, скачаме отново на Elysian Fields. Северно много сме се с горивото. Нека трети да минат заради и втори да се запъти към нас. Западно продължаваме. Делперо Фривей западно. Колежки, всичко е в твоите ръце сега или никога. Не го пит маневри, само го седи. Западно Делперо. Скачат на Популяр Стрит. Не, скочихме. Ах, изгубихме ги. Отгоре са на Делперо, ние скочихме на Популяр, те останаха на магистралата. Западно Делперо най-вероятно следват. Сега ще ви кажа, Опа, имаме ги, колеги. Да! Имаме ги точно при нас, седалка Северно Лос Сантос Фривей. Аз съм го предвидила. Какво? Моля! Ти си някакъв архитект. Северно Лос Сантос Фривей, да. Ей, архитекта, колежки. Предвиждам бъдещето просто. What the fuck? Между другото, тия са next level, човек. Мога да ни избягат 20 пъти. Какво става? Спирачките отказват. Айде, шофьора е виновен. Казват, Северно Лос Сантос Фривей, сендваме. Така, трети зареждате ли? Колега трети, братко. Тихо, не го преди колата, защото покарам. Минавам дясно от човинга. 10-4, няма проблем, аз съм пасажер. Райдър, бъди готов да слагаш спайкове в началото на голата магистрала, колега. Ви кажа, че той пак ще припомня. Взимаме разклона за най-дясната магистрала, знаеш, Палминов Фривей, негативно, оставаме на главната. Посоката ни е Санди в момента. Ще опита първи екип. Оп, правим обратен, колега. Мале, някой падна. Оп, едното от лицата падна. Оставаме при него, 10-47. Нямаме колан, да. Приключи курса, господина. Леле, боже! Боже, господин, с тежна топка на главата. Какво стара, бе? За магистрал ли се връща? Северно Лосан се везем. Баси гонката, чат! Нямаше нужда. Тук ще го мръдна да не го сгазят, колежки. Имате честа имате, господин съдия, върховен да ви прочете правата. Кое? негативно. Негативно, добре. Имаме 195, аз съм при лицето, което изпадна, в колата беше само един, колегата трябва да е при него. 4, аз отивам го взема колегата, нека само той седи тръгви. 54. Тим да взема колегата ли? Сенора Фривей, продължаваме към палето. Господине. Аз съм на жълто вече. Чувате ли ме? Да. Ах ти скапа кучици, не какъв си ти такъв, бе, беглецо. Я да видим, има ли нещо с него? Поне правилният човек ли фанахме, колежки? Силно казано. Добре. Вече южно към града. Добре, ще пробвам спайковете тук, ленте. 9-4, правилна лента за движението за момент. 4, колега. Да, имаше някакви оптъп в него. Правилна. Моц, дай точките, Моц! Дясно през древните площи. Не, някак да му оставим лаптопите, не. Десен, вече сме оффроуд към Санди. За опита! Тук сме оффроуд. Айде, колежки. Към Санди се насочваме за момента западно. Тежки белезници, слава. Някакви малки
Колиби... Айде, качай се, кучине. Идете, господин съдия. Айде, господин, вие сте арестуван вече. Ринга тръгва с колата след тях. А, не, ние сме с 9-5 колега, от 7-6 болници сме, че... Тема. А, 10-4. Не сме се разбрали, извинявай. Чакай, спри. Свали. Бързо. Бързо. Шах да умра! Шах да умра! Майко! На място. Претърсване, да, сега ще дам какво е в него, пращам ти снимка къде е сега. Ето там ти на земята. Ето там ти. Айде. Давай, Фрея! Айде, бе, господин Сеня, ще спрете ли да скачате от тази кола, бе? Панорама. 7-6, колега, 7-6. Къде са? Под всякаква критика, че Уинга. Давай, давай. Мотели, минаваме... Така, колежки, мини, е тука, мини тука. Цепи сега наляво, офроуд през затвора. Офроуд през затвора цепи. Къде? 10-50 от него. На летището на Е, баси гонката стана от един обир на магазин, не мога. Негативно, влиза офроуд много. Споска дал на гонка стана от обир на банка. Моля, пустите моц предик, дали ще фанем този. Джошуа Изток. Бърз предикт. Нагуми сме. Там прави прожала... Идва към нас, колежки, идва към нас отдясно. Той идва, ма ние нямаме... Грейпсид. Добре, спирай да зареждаме. Спирай, тук при нас има бензинка. Колега, колко гориво имаш? По-малко. Добре, зареждаме, дръж. 4, държа го. Ебах ти на печената! Ебах ти на печената, човек! Бързо, колежки, няма да се качвам. Господин Съня, слезте! Специално покана ли чакате? Под дяволите! Извинявам се, господин Съня. Нищо не съм чул. Добре. Слушаме бута. Стане на нова превързно. Да, кола ни не е заради мен. 10-4. Никакъв шанс, аз да ти пропилея последната ягодка, човек. Нора, 10-50, Пима, Ютър. майката. Шегувам се, не е последната. То ще кажа. Али, скъпшко ми излезе. Южно. Бързо, главата ми страна, бързо слагаме спайкове, колежки, бързо. Готови сме, колега, ще се опитаме да сложим спайкове. Навигирани на колко метра сте горе-долу от разкора за Санди? Ами, пак сме северно... Стига, бе! То се върти в кръг с капария кучсин! Север. Ох, 10-4 идваме, заредили сме, просто поддържай. Колегата ще приключи между другото. Нора превър. Той няма да има къде да зареди. Аз го въртя яко, ама сам не мога блокна. Ами поне печелиш време, колега, пак е нещо тук вече такова положение сме, че няма на къде. Моц, пускайте моц. Кола ли гоните? Да. Кола гоним? Да, колежки. Лента, пулсенваме само. Добре. Фулсендва севера. О, баси на печната гонка. Добре, пичо, аз ви пускам 30 секунди предикт. Давайте. 30 секунди. Север. Те да не отиват на другата магистрала. Всеки един момент минаваме магазинчето, където е... Ох, далечко са. Западно преди палетно. Ако можеш да го вратиш да спечелиш време, ще е много добре. 10-4. Те първо влизаме ние в моста, под моста. Към тебе сме. Ради вече, че... И много далеч. Нека сме на палето. 10-4 почти сме при тебе. Баси гонката, човек. Ма, това няма да мога да... Какво каза? Ютърно. Ютърва 10-4. Спри. Слагаме спайкове, колежки. Стой в... Мале, трябва да ги оцеля, човек. Пак към вас. Ето го. Те го. Yes! Yes! Браво, бе! Те си изчезват, дай наше. Вау! Не бий, кучире! Не дай да биеш! Дигай си ръцете! Ръцете дигнати!
Няма да къде, братко! Тайлър, захожда и забелези си на толкова лукавен плешивец! Бързо! Защото съм черен, да. Скъпо робиридже, аз съм чернокож, бе! Аз съм черен, господине. Господине! Ще говорим с тебе, ще си говорим с тебе. Мале. Ще си говорим с тебе. Пичове. Господине, към патрулката. Боже, господине. Качвайте се. Леле, днес ще се напием. По първия ми успешен спайк. Спам W. Не. Най-великото нещо някога беше това. Най-великото заловяване. Господине, чакайте да се снимам с вас. Чакайте да се снимам. Ще ви сложа в рамка. Ще сложим в рамка снимката с вас. Стой. Айде. Леле, някой кликна ли го това? Не. Браво. Айде, идвай сега. Че няма да къде с тебе. Ще бъдете претърсен. Заредиш тук пара. Обърнете се с гръб, ако обичате. Една секунда. Чисте, господине. Внимайте с голата. Качвайте се в колата. Автомобила код 4. Айде, вамос. 10-4, колега лице също е код 4. 7-6 репо сме. Майко! Бате, мисля, че много добре ги сложих спайковете, чат. Мисля, че много добре ги сложих. Колежки, да, нищо. Добра работа, Фрея. Много добре ги сложих. Аз си мислих, че в последния момент може да завие на другата страна и затова се бавих.